И здравейте на всички и добре дошли в това ново видео, където ще ви представя Forest Fortune. Така че, както ще видите, това е изключително проста слот машина, която няма огромно количество опции. Имаме бърза игра или бавна игра. Препоръчвам бързата игра за по-бързо играене. За да играете, просто трябва да кликнете или да задържите бутона в центъра. И току-що направихме умножение по 10. Стана изключително бързо, както виждате, понякога плаща добре. Така че предполагам, че сте разбрали принципа, нали, той е много прост. Просто трябва да стреляте с стрели по целта и да стискате палци. По 3 последвахме с умножение по 3 и по 10. Става много бързо, нали. Още едно пъти 3, хоп, и в зависимост от това къде попадат стрелите, получавате съответния множител. Например, хоп, тук ще спрем. Както виждаме, получихме доста приятна възвръщаемост. Тук имате трудности от лесно, средно до трудно, и дори можете да стреляте 2 стрели едновременно при всеки изстрел. Можете или да натискате, да кликате в цикъл, или да задържите вашия клик върху зеления бутон, за да пуснете стрелите. Мисля, че натискането в цикъл е по-бързо, това ми се струва очевидно. Хоп, тук правим малки по 2. По 10 с 1000. Невероятно, невероятно. Точно в центъра стрелата направо се запалва, само това. Ако направим малка пауза тук и го сложим на трудно, както виждате, държим, получаваме 0% на външния кръг, но 1000 пъти директно на центъра. Така че тук това би било 100 000, нали, тъй като залагаме 100. Имахме 10 пъти, не е зле. Имахме 2 пъти 10, трети път 10. Още един. Това работи доста добре, нали? Така че, както можете да видите, наистина машината е изключително проста. Достатъчно е просто да се целите в центъра и да се надявате, че ще мине. По-интересно е, ако стреляме много, нали? Така че може да е забавно с малки залози. Ще се опитаме да оцелим 1000 пъти. Не мисля, че ще успеем да го оцелим, но може би 100 пъти може да излезе с малко късмет. Между другото, както можете да видите, нали, отляво има екран Last Win, който просто означава последните победи в текущата серия, нали, така че, например, тук виждаме, че сме направили 9 пъти 10, така че наистина не е зле. Имаме 10 000 печалби вече с 10 пъти 10. Ще достигнем ли 100 пъти? Хайде. И 100 пъти. Ето го, това е лудост, нали, защото само едно 100 пъти позволява да се направят 10 000, докато са нужни 10 пъти 10, за да се направят 10 000. Логично, нали, това е 10 пъти повече. Но стискаме палци. Невероятно. Така че, както можете да видите, можем да докоснем малко от всичко. Всичко е възможно, нали, играта е достъпна. Сега премина на автопилот, ще го върнем в нормален режим. И така, ето го Forest Fortune. Надявам се, че това обяснително видео ви е заинтересувало. Мисля, че най-добрият режим трябва да е средният. Центъра по 50 е относително достъпен, защото за да достигнеш по 1000 трябва наистина да си авантюрист. Това е много сложно. Но пъти 50 е достъпно нормално. И затова мисля, че ще ви оставя с потенциално пъти 50. Това вече няма да е зле. И най-накрая 50 пъти е преминало, както може да се види. Така че наистина това е напълно възможно, ако имате търпение и прецизност на това. Ако това видео ви е харесало, не се колебайте, разбира се, да изпробвате Forest Fortune, като използвате нашия линк, и ви пожелавам късмет.